Добър ден! Добър ден! Идвам да поръчам. Тениска, чаша. И пижама. О, за подарък? За оцеляване. За вас или за любим човек? За мен, но да го види любимия човек. Само да уточня, че е жена. О, не се и съмнявах. Да, ама тя се съмнява в любовта ми, затова искам да поръчам от всичко. Значи чаша. На чашата да пише "Обичам те повече от свободно парко място". След това тениска. На тениската да пише "Обичам те повече отколкото мраз да мия чинии". И пижама. Пижама една, на която на гърба да пише, като съм се обърнал с кръп, да пише... Забравих какво да пише. Ако четеш това, значи съм без завивка. Това никак не е романтично. Добре, добавете и те сънувам. Или направо напишете "Толкова те обичам, че спя на ръба". Гледайте, господине, толкова сте романтичен. За днес толкова. Утре пак ще дойде. Голяма да поръснеш.